Министърът на правосъдието от Цачева подава оставка, съобщиха от 24 часа. Причината е купения от нея ефтин апартамент в елитния столичен квартал изток. В разговор с премиера Бойко Борисов, Цачева сама е пожелала да напусне правителството. Рано тази сутрин тя е била привикана за обяснение в кабинета на министр-председателя. Припомняме, че след скандала с апартамента на Цветан Цветанов стана ясно, че антикорупционния фонд сигнализира и за съмнителна покупка на недвижими имоти от страна на министра на правосъдието Цецка Цачева и депутата Вежди Рашидов. Заради скандала вчера правосъдния министр пожела да бъдат извършени проверки за придобития от нея апартамент на столичната улица Юрий Гагарин, за да се установи или има конфликт на интереси с фирмата, продавач и злоупотреби с власт.